И какво става, хора? Днешното видео ще игра от малки секунд. От един от малките. Да, ето. Да се играйте, където играх с тях. И Корделиус ми е любимия броуър. За мен той е най-силният Legend Daily броуър. Да, днес с брат ми ще играем на Brawl Stars, но малко по-късно някъде ме убият. Към 12 нещо или 11 нещо. Може би по-рано нощи. Да, ладно, то само се вре. Бахти нахален. Дала нахален. Просто... нямам това. И Корделиус, добър броуър, стига знаеш как да играеш. Роси, искаш ли да кажеш нещо? Да още нещо. Да кажеш нещо на зелено. Това е брата на Роси. И аз купих пак и този Brawl Pass, ама от главния му. И съм на 32 ниво, чакам просто да станат на точка. Даже на обяд, като играем с брата, ще ви покажа Brawl Pass Plus и ще минаваме просто за Brawl Pass Plus. Отдавна ме нямаше да заснемам клипчета поради една причина. Защото нямаше кога да заснемам. Все бях заед, имах домашни, а сега съм лято и мога. Просто бях много заед с други неща. И ето сега започвам да завършвам сега в YouTube. Просто бях много заед. Имах много други неща за вършене. Сега цяло лято ще заснемам. Сега цяло лято ще правя клипчета.
Слушай, Very nice, everyone. мисля да това видеото и да, това мисля да е видеото. Player one, get ready. Let's go! Ами да, сега ще спирам видеото и до по-късно.